Жана Гаджева съм, председател на управителния съвет на Асоциацията за българско-родопско говедо и джерсей. За пръв път тая година на Роженския събор има изложение на животни. Очевидно, още от първия ден интереса е много голям. За нас това е прохождане в тая дейност тук на територията на Смолян, на чиято територия е създадена нашата асоциация, разбира се, и където е създадена породата, на която е обект на нашата асоциация, с която ние работиме. Тия прекрасни животни са от фермата на Георги Аврамов от Чепеларе. Асоциацията е създадена през 2000-та година. Започнахме трудно, бавно. Така хората не я виждаха смисъл от това да има асоциация, не знаеха за какво става дума. Най-тревожното беше и продължава да бъде това, че породата е с много малко селекционирани животни, животни под селекционен контрол. До 2013 година ние контролирахме около 1000 животни. За голямо наше щастие и удоволствие и след доста така борба от наша страна, породата беше призната за застрашена от изчезване и беше включена по мярка агроекология, като фермите, които работят в селекция, се субсидират по тази мярка за застрашени от изчезване породи. Да ви кажа няколко думи за породата българско-родопско говедо. Тя е създадена в Смолян от смолянски зооинженери, от смолянски специалисти и учени на основата на родопското касорого говедо, каквато в съседство имаме животни. Разбира се, започнато е с различни други породи да се осеменява касорогото родопско говедо, за да се подобри. И накрая се е стигнало до извод, че най-подходящата порода за подобряване е джерсея. И от тогава животните от българско-родопско говедо са кръстосвани някъде от 50-те години на миналия век, са кръстосвани с джерсей. Кръвността, джерсейската кръв в породата е около между 75 и 82%. Животните приличат на джерсея, но в край на краищата те са запазили приспособимостта, издръжливостта на родопското касорого говедо, жизнеността му и всъщност взели продуктивността на джерсея. Породата е млечна, разбира се, джерсея е млечна порода и българското родопско говедо си е комерциална млечна порода, която, пак казвам, съчетава качествата на двете породи. Родопско касорого издръжливост, освояване тук на пасища, използване на такива трудни пасища и в същото време високата продуктивност на джерсейската порода. Сега, след като породата беше включена в агроекологичните мерки, след като фермите започнаха да се подпомагат, фермерите получават субсидия, приблизително за 2 години броя на контролираните животни се удвои. Сега, както знаете, през тая година беше въведена и мярката за крави под селекционен контрол. Това още повече подобри условията за отглеждане на породата. Субсидията вече е добра. Сега, като махнем ниските изкупни цени на млякото, нещата потръгнаха определено в нашата порода. По отношение на продуктивните качества на породата, мога да ви кажа, че средната млечност при едно относително добро хранене е около 3500 кг мляко с около 5% масни вещества, с висок процент белтък. Основната селекционна цел при породата е да се подобри съотношението белтък-мазнини, значи, без да се намалява маслеността на млякото. Задачата е много трудна, бавно ще стане, консервативни са тия два признака, не могат да се влияят кой знае колко много селекционно и бързо да станат нещата, но в края на краищата ние сме длъжни да работиме в тая посока. Това би подобрило тези технологичните качества на млякото, това съотношение, по-добро съотношение белтък-мазнини. Има още какво да работи, има и по изравняване на породата, значи в породата се срещат различни цветове, много хора бъркат това, смятат, че ако не е непременно този сърнишки цвят, който тук виждате, това не е БРГ. Не, най-характерно е, че те са брахицерен тип животни, т.е. черепа им е много по-различен от всички останали породи в България, които се срещат.
Ние си я харесваме породата, за нас тя е най-хубава. Всъщност това, което може би в начало трябваше да ви кажа, е, че породата с най-висока относителна млечност, стандартно мляко на 100 кг жива маса е БРГ. Няма толкова с ниско живо тегло, с толкова висока масленост и млечност породи други в България. Значи, аз казах 3500 кг мляко с 4,5 маслено средна, но това са отнесено към 350 кг живо тегло на стандартно мляко. Няма аналог. Просто няма аналог в България тази порода в сравнение с останалите. Това хубаво качествено мляко къде намира пазар тук в Родопите? Ами в Родопите сигурно знаете, че има много мандри, много преработвателни предприятия. Аз като човек-селекционер така съм се съсредоточила в селекцията, но доколкото ми е известно, трудности в това отношение изпитват и млекопреработвателите, и млекопроизводителите, защото цените на млякото паднаха. Сега тук има ферми, които държат си цените, в смисъл качествено мляко произвеждат и определени мандри държат на това и получават някаква по-сносна цена. Пак казвам, ние в момента компенсираме в доста голяма степен със субсидията. Защото получаваме субсидия и по агроекология, и като крави под селекционен контрол за тези, които разбира се са под селекционен контрол. Сега вие тук ми хрумва, че има известен темброй животни, който не е малък, хубави животни от породата БРГ, които обаче не могат да бъдат включени под селекционен контрол, защото са по-малко животни в частния двор на практика. Те не са и ферми, като да, не отговарят на изискванията, но според мен би могло да бъде едно прекрасно съчетание на селски туризъм с такова дребно говедовъдство. Лично аз сметам, че перфектна такава комбинация е това. Така че в момента приблизително каква е бройката на отглежданите животни от породата? Приблизително на отглежданите животни в породата. От породата, значи в България породно преброяване не е правено от 20 години. Аз мога да ви кажа само животните, които контролира асоциацията, те са около 2000 в момента. Казвам около, защото като се въведе мярката крави под селекционен контрол, изключително много се увеличи броя на животните, на фермерите, които желаят да работят с асоциацията. Ние включваме всички фермери, които имат животни, отговарящи на породата и които имат все пак по-голяма бройка животни. Понеже процеса не е приключил на записване на животни, затова ви казвам, че около 2000 животни, може би в момента има под селекционен контрол. Има ли бъдеще тази порода в България? Как го виждате вие? Категорично. Аз съм го казвала и тогава в най-тъмните времена на породата, защото аз никога не съм крила, че в селекцията в България имаше един период на безвремие неописуем. Аз тогава не съм се отказвала и тогава не съм се отчаивала и не бих го направила по никакъв начин сега, когато има сериозна светлина в тунела.